Така. Здравейте, аз съм Милен Цветков и днес предаването ще бъде изключително интересно, защото с мене в студиото ето този... Ето е този съвестен гражданин Кондио. Ела тук. Ела тук. Кондио Варварина. Тук ли е ви, братър? Не. А Памела Хандерсон тук ли е? Няма Кондио. Ами кой е тук? Знам, много нагон има, ама сега... Ти сам ли си тук? Сам съм, заедно с тебе. Защо, бе? С тебе, двамата сме. Двамата сме тук. Ама Памела Хандерсон ще дойде ли? Към колко часа? С Кондио, драги зрители, днес ще дискутираме темата защо се провалихме на Олимпиада. Давай ти си. Защото не изпратихте точните хора, ба. Така. Кажи сега, какво точно искаш да кажеш? Защото нямаше нито един така от нашите. А от другите отбори, значи казвам ти конкретно бъкано с Роми, ба. Бразилците, Роми до един. Ямайците, Ром до Рома, мила моя майноло. Американците, сумати и роми пратиха. Нищо, че така тук-там бяха сложили по един бял, ама те, защото после на Обамата да не се карат, че дискриминира белите. Така конкретно да те отпара въпроса, кой бягаше най-бързо на Олимпиадата? Кой? Кой бягаш? Да. Ами Хусейн Болт, бе! А той какъв е? Чъс Ром. Значи още се го спомням така как търчеш като малък в махалата. 200 метра с щайга крадени черешо ги бягаше за около 15 секунди. Значи ако го гонеше куче, го взимаше за колко? Ама не знаеш? Не знам. Не се подготвен. Не знам, не. За по-малко от 10. Той като малък така не беше толкова черен, ма без да иска фана 2 оголени жица. И се получи тази фантастика, която е в момента. Клони към патлажан. Значи после така конкретно замина за чужбина его сега на Олимпиадата, взема сумати и медали. Чакай малко сега. Значи, ти искаш да кажеш, че ти познаваш Юсейн Болт, даже си роднина с него, така ли? Кой? Юсейн Болт. Да, бе, така, да. Братовчени сме от една майка. Ама от 4 бащи. Така, ако, значи конкретно бяхте пратили нас, ромите, щяхме така всичките медали да ги вземем. Дори може да спечелим 2 от 3 от тях. Значи в моето семейство така конкретно всичката 29 човека сме професионални спортисти. Казвам ти конкретно, брат ми Хасан, който е син на жена ми, ще да се състезава в категория мятане на меден кабел в каруца. Значи той е окръжен шампион за януари, февруари, март и август миналата година. Браво. Значи 7 пъти е чупил световния рекорд. 2 пъти се е чупил лявата ръка. Има 12 чупени зъба. Леля ми Мусайбе, значи е абсолютна шампионка на 200 метра спринт с трамвайна релса под мишница. Тя така преди 2 години конкретно се проба на 1000 метра. Ама фанаха с допинг и я дисквалифицираха за половин година в женска затвор в Сливан. Майка ми и баща ми можеха да се явят категория синхронно свалене капак на шахта. Много са добри. Казвам ти, рекорда им е 7 капака от 6 улици за 3 минути. Сестрите ми Фатме и Хозарде така конкретно не ги допускат до Олимпиадата, защото няма 12 години. Па са и бременни. За 2 път. 3 ми братовчетки от Провадия са майсторки в щафетното крадене. Едната гепи портмоне, дава го на другата, другата на трета, докато се усетиш, хитрите ги няма. Значи казвам ти,
Рекорда е не 72 портмолета, само от един автобус. Значи малкия Мюмюн тая година щеш да отиде за първи път на Олимпиадата. Готвеше се така конкретно да демонстрира олимпийската дисциплина тука има, тука нема. Значи, вие сте много спортна фамилия, а? Да, бе! И ще отидем там след 4 години в Бразилията. Там и без това сме си като дома, пълно сроми. Да знаеш, че Колина пратите там ще имат само един български спортист в Бразилия. Кой той? Аладин Боевски. Той много време така стои там. Това е конкретно. Ами, добре. Чакай, те питам. Да, Те питам, кажи. Къде е Маги?